седем и не отиваме да снимаме. Снимаме в Джани, пътуваме от София към Слънчев бряг. Ще няма казвам. Так, чик, режим. Върчиме с 140 милиона светлини години. И първи ден в Джани. Днес снимаме бар и вино. Утре ще снимаме кухня. Да. Как мина денят? Много добре. Ние вече сме в хотелската стая. Ще вечеряме сандвич. Днес снимахме яко коктейли и вина. Беше мега супер як ден. Много съм доволна. Само нещо тук е така ще покажа. Качихме снимките. Брутално. Се разплача, човече. Се разплача. Много яки снимки има. Не мога. Павидията. Нямам търпение. Ето ми е. Еми, лека нощ, хора. Утре в 9 часа отново в Джани. Нямам търпение. Добро утро! Втори ден снимки в Джани. Жорто ми нагласи нещо апарата, че имах малко проблеми с фокуса в курс. Винаги имам проблем с фокуса. Не мога да се фокусирам. Твърде много телевизия. То няма такова заради това не мога да се прави фокус. И след малко отиваме към ресторанта и започваме втори ден снимки, като днес наблягаме предимно на кухнята. Да, неща, много яки неща. Бай-бай. Приключихме. Часът е 22:57. Пътуваме към... Събота. Да. Пътуваме към София. Изморени сме. Щастливи сме. Направихме брутални неща. Много яки неща снимаха пак, както всеки път. Чакайте да гледате. Да. Жорто е много доволен от себе си. Аз разбира се и аз, защото имам много добри снимки. Пак имам грешки, като и фокуса, и